дявол. Кой на море, кой на планина? Няма живи. Ети, това. Истински ли си? Ето тук, какво има? Извадиха тази риба, те ми я
правим това. И бъркаха, вътре с корема. И ме караха да познавам какво са хванали в ръцете си, какво държат и ми обясняваха пък как трябва да познаем. Я да видим сега тук, какво си хвана аз и дали се познаете какво държат ръката си, когато си било покава. Държат нещо, с което децата си почистват ръцете, когато са мръзни. Да. Окей. Да. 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 Да.
Обърнете на там. Хайде да питаме сега. Аз Баяна не бих, питайте сега. Аз Баяна не бих. Да, да, да.
тези зелени човечки. Да, да ви ги прочита. Хайде, дружи! Кой се радва, че ще ходи на градина? Кой се радва, че ще ходи на градина?